години ще да ми изпратят в ТВО, както се казва. Знаете ли ТВО какво е? Трудово-възпитателно. Там много хубаво, по принцип. Нали? Но аз пушех, пиех, много се забавлявах. И така, уж съм от добро семейство, но бях се запътил за там. И ми се наложи точно на 12-13 години, както се казваше в един вид, се казва, един човек пита друг човек, абе, сина ти, как е? И той вика, ами, леле, аз изпразних залата. Просто. Ужас, ужас. Вика, ми ще влиза в ТВУ. И другия вика, ми що му влече момчето сега. Така си. Така не щяха да ме приемат с изпит в ТВУ. Изпитът беше по древни кражби и по пиене. И обаче не влезнах тогава. Някак си се разминах с ТВУ-то. И аз положих, като това батко, моя даш, много сериозни усилия за година и половина и ме приеха в много хубава гимназия, Националната математическа гимназия. За целта най-много ми помогна моя брат, който ме наби 3 пъти. Майка ми само веднъж. Хубаво е човек да има някой да го бие. Всъщност бъда не е хубаво нещо, но понякога помага изключително много. Човек наистина трябва да се оплаши за бъдещето си, за да се стегне. И получих доста добре в това елитно училище. И това са едни от най-хубавите години в живота ми всъщност. След това бях в елитна казарма, бях граничар, пазах да не избяга някой от България. По това време социализма не позволяваше да се бяга от България, не се стои тук, защото е много хубаво. И не може да излизаш тук така. И след това почнах да уча медицина. Бях приет още преди казармата и учих 6 години и станах психиатър в най-голямата лудница в България, в Курилово. Позната ли е тя? Ако някой много закъса, може да отиде да изкара зимата там, като се прави на шизофрения. Примерно. Но не е за препоръчно, защото е определено по-гадно от дума. И така, отидах там, защото исках всъщност да помагам на най-бедните и на най-преебаните от живота хора, а това са лудите хора, така и иначе. Не си мислете, че има много весело да живеят с слухове, с гласове в главата. Някой да ти казва, зад гърба ти има червен лъв и той сега ще изяде. И разни такива работи. И аз се опитвам да им помагам, да ги лекувам, да ги напътствам, да... Аз не знам какво се опитвам да направя, но да бъда добър лекар. Но здравеопазването в България, както и образованието и куп други неща, не ни помагат. И вие го знаете, нали така? Те ни помагат, кажи нещо. Да. Всъщност има желание. Ето, аз съм имал желание, но системата е доста объркана. Хубаво е, че ние може да я поправим, нали така? И аз казах, бал съм у майката, няма повече да се занимавам с тази медицина. Аз, извинете, че псувам, а съм прост човек. Така. Аз псувам за добро. За да ви правя добро впечатление.